Вече е ясно къде ще бъдат пребазирани учениците на Средно училище Васил Левски и Христо Ботев за новата учебна година. Това се налага заради цялостните ремонти на учебните заведения, които ще започнат в началото на лятото, заяви ресорният заместник-кмет Иванка Сочирова. От летния период ще започнат ремонтите на двете големи училища, на Васил Левски и на Средно училище Христо Ботев, заедно с първо основно училище, което от есента ще бъдат Средно училище Христо Ботев. Вече имаме заповед издадена на Министерство на образованието. И тези две училища трябва да бъдат пребазирани. За Васил Левски ще ги пребазираме отново в професионалната гимназия по механотехника, с идеята да не се пресичат големи разстояния в града. Христо Ботев от вчера, от онзи ден съм така с известно успокоение. В сградата на 11-то училище, четвъртия етаж е свободен. Те ще бъдат в самостоятелен вход и ще бъдат пребазирани там. Цяла учебна година ли ще продължи? Не, вероятно ще продължи цяла година, докато минат държавните приемателни комисии. Обикновено това е един дълъг период. 175 са свободните места в детските градини за първа група, коментира тя. Утре излизат свободните места за детските градини. Най-голям е броят на местата за първа група за родените деца 2018 година. 175 са свободните места. Там критичните ни моменти са за няколко градини. Едната е втора, която е срещу Ниемет. Централна част. Централна част, да. Там нямаме свободни места. За първа група в 13-та на Методи Кусев. Но като цяло имаме 175 свободни места за децата от тази възрастова група. Аз тук имам извадката, първа група казвам, които ще започне приема от края на август. Там също ли има състезание? Там също има състезание. Заместник-кметът заяви, че очаква за новата учебна година приемът в Националната гимназия по компютърни науки да се осъществи в обновената сграда на бившето първо основно училище. Последващият втори етап включва и изграждането на общежитие.